Добро утро, България, от мен Олга Гурска, гост в студиото ни е госпожа Нона Дикова, председател на Руски клуб в София. Тя идва при нас с покана. Добро утро, госпожо добро Дикова. Добро утро, добро утро на зрители. Както вече казах, идвате при нас с покана. За какво става въпрос? Искам да разкажа за едно предстоящо събитие, хоро фестивал на руска духовна музика, който за четвърти път се провежда тук в София, в Руския културно-информационен център. Той ще бъде в събота, неделя, сега на 6-7 октомври и приканвам всички да дойдат в Руския център в неделя от 11, от 12 часа и в събота от 11 часа, когато ще има много хубава среща, интересна творческа среща с композитор Анатолий Киселев. Тук ще помоля колегите да пуснем плаката на фестивала. Кога и как възникна идеята да се създаде този фестивал и каква е причината? Малко за историята на фестивала да разкажем. Голяма история няма. Да. Просто изведнъж така решихме, понеже сме в много добри отношения и с нашата руска църква, която е тук в София, и с посолството, и при тях, с тяхна подкрепа. Идеята за разпространение, за така пропагандиране на тази духовна музика, с условие, че има и от руски композитори, възникна и имаме подкрепа. Подкрепа сега имаме така, от правителството на Москва. Сега се провеждат дните на Москва в България. Да. Така, този наш фестивал е като продължение на тези дни, накрая в събота неделя, да дойдете и да видите как, колко хубави изяви има, какви хубави хорови участват. Миналата година третият фестивал събра 14 участници, а тая година ще има по-малко, защото, но освен това, ще честваме този велик композитор Анатолий Киселев, за когото морга. Да, да, малко за него да разкажете всъщност какво общо има той с фестивала и малко повече за него. Поканихме го като председател и той прие нашата покана, за която бяхме много очудени и зарадвани, защото той е един голям композитор. Така, значи той е заслужен деец на изкуство в Русия. Той е секретар на секретар на Съюза на композиторите на Русия и член направление на Съюза на композиторите на Москва. Заслужен деец, музикант, аранжировщик, лауреат на всички международни и нататък награди. Наградена с премия национални достояния, което за пръв път се учреди да, в 7-ма година. Той беше първият по благословение на патриарха Алексий II, написа гимн на православните народи. И даже тези, които ще идват в събота от 11 часа, ще видят тази на този филм, в който има представене. Той не е дълъг, той, нали, самият гимн е гимн, значи 5-7 минути. И патриарха, т.е. ще имат удоволствие да видят това цялото представление, което е много впечатляващо и хубаво. Тук само ще помоля колегите да пуснем снимките на Киселев, да видим. Да, тази година той навърша 70 години. И за това голямата част от нашето, нали така. Ето това е той, да, виждаме това в снимките. И ще честваме и него. Ще има една много хубава изява тези дни. За това каня ви събота и неделя да дойдете в Руския културно-информационен център. Това е той. И той вече идва в България, да. Това, което виждам на снимките. Да, това е тук. Това е в Челябинска презентацията на неговото произведение. Там беше снимка с Димитър Димитров, регент на хора в събор Александър Невски, да, който е брат. Той ще бъде ли в журито тази година? Той е в журито на тази година, председател на Съюза на българските композитори Галина Луканова. Кого пропуснах? Сега 60-те, значи 5 човека са. Обикновено от нашето посолско училище има диригент, който също участва в матрима си получиха още. А, Боже, професор, доктор Христо Кротев.
Той пък е и изпълнителен директор на фестивала «Встреча студенческих хоров». Тоест, той има един голям фестивал. На студен... среща за студенческите... Да, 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 на студенческите хорове. На международни студентски хор. И на студентските хорове. И това така много представително жюри. И винаги сме раздавали много награди по номинации. Тази година ще бъде малко по-друго. И затова тези хорове, които по принцип участват в други изяви, които имат духовни песни и не са се записали за нашия фестивал, могат. Все още има време. Още има време. Могат да изпратят заявки. Могат да ми се обадят, по телефона да ми се обадят, да кажат, че ще дойдат. А къде да намерят телефона? Да, телефона ми 0898-88-51-62 и да идват в неделя за участие. Освен това, искам да поканя така по учтиво хора в събота от 11 часа, когато ще има тази творческата среща с Анатолий Киселев, защото той е и председател на жюри в големия фестивал, московския фестивал «Звучит Москва». Тоест, там хората могат да участват, хорове могат да участват не само като идват там в Москва да пеят, а и задочно, което е много важно, защото много хорове могат да запишат тук техните произведения и да ги изпратят на фестивала. Миналата година връчихме така награди на фестивала, той като идва тук, връчихме наградите на фестивала от задочно участие, което е много важно. И затова тези, които пеят да. И искат да бъдат чути и в Москва на този фестивал, който се провежда веднъж на две години и до година ще има този фестивал 19-та година, да дойдат просто по-подробно да разпитат, да чуят Киселев, който ще разкаже как могат да участват и какво по принцип представлява този много хубав фестивал. Всъщност аз искам само да ви попитам, тази година от кои страни ще има хорове? Обикновено идват от Русия, Сърбия и така нататък. Тази година ние местихме фестивала от май за октомври и този път няма да има международно участие. Във всеки случай не се получи. От Москва още не са ни отговорили отказ така. Но 90% да, че и те няма да дойдат. Просто, за съжаление, така ще бъде. Но има доста хорове, които са тук български, които пеят много хубаво. А в събота, освен тази творческата среща от 11 часа с Киселев, ще има и презентация на една книга. Книгата, колеги, моля да видим книгата. Книга на... Хоровите послания на... Да. Не виждам отпит. Да, книгата «Хоровите послания» на Николай Стойков за един забележит български хоров композитор, която написа доктор Николина Кротева. Тя ще я представи. Тя е главен асистент в катедра музика при факултета по изкуство при Югозападния университет Неофит Рилски в Благоевград. Тази книга... За какво разказва тя? Какво разказва, да. Книгата разказва за този Николай Стойков, който е ученик на големия български композитор, професор Панчо Владигеров. И след това имал специализация в Москва, в Московската консерватория при Дмитрия Шестакович, Тихон Хренников и Юрий Халопов. Т.е. това са имена прочути с целия свят. Т.е. той пише симфонична, камерна, хорова и театрална музика. И неговите творби се чуват и се изпълняват в Англия, Холандия, Германия и т.н. Т.е. във всички страни. Значи с композицията на народен хор «Калугерите» и урок «Погадулка» редица български хорови колективи са спечелили на 30 международни награди от авторитетни хорови конкурси. Освен това, в тази презентация ще участва и професор Ромеус Милков, извен пианист и преподавател в Академията за музикално изкуство и изобразително изкуство в Пловдив. Той ще покаже точно
тези клавирните творби, които има професор Стойков. И богата програма сте подготвили. Много богата. Това е много хубаво. И всичко това ще Смилков, се да. Случи в събота, тази събота и неделя в събота, Руския да, културно-информационен център. От 11 часа след тази творческата среща, която композитор, заслужен деец на изкуствата на Русия, Киселев, ще проведе в началото от 11 часа. От 12 почвам презентация на тази книга, в която естествено ще участва и Киселев, и който има още въпроси или така, нали, тази творческата среща ще продължи и след презентацията на книгата. А в неделя, след като ще открием фестивала, ще ни поздравят, нали, като фестивал, и след самата програма фестивална изпълнителска ще има честване на композитора, така с награди, с цветя и тъй нататък на Анатолий Киселев, съответно с почерка след това. Всъщност аз сега се сещам, че човек може да ви намери и на вашия сайт. Точно така, на сайта Руски вече... клуб в София. Да, ако се изпише в Google, излиза да, сайта Руски веднага. Клуб в София, да, излиза нашата главна страница, на която има тази покана за това мероприятие. Кои градове на България са хоровете? Сега идват от Благоевград, от Ботевград, от Перник, най-близкият за мен. Да. От Перник, това е за сега. От Бургас, мисля, че те ще участват в следващите фестивали. Решиха. А каква ще бъде наградата за лауреатите? За лауреатите ние имаме традиционна награда. Тя ще я получат пак. Ще има грамоти, благодарности и т.н. Т.е. такива наградите винаги има и са хубави. Нека поговорим малко за самия Руски клуб. Да, с удоволствие. Тази година той стана на 27 години. Не. На 23 октомври навършваме 28 години. Ого! Малко за неговата история. Как възникна той? Кой го е основал? То, нали, сега ситуацията в България е такава много сложна. С санкции, с всичко за Русия. Добре, че България поне не подкрепи тази за дипломатичните работници. Но все едно знаете как. При така положително отношение на българите към руснаци, все пак има различно. И точно в началото на перестройка, нали, на тези демократичните промени, хората инстинктивно се обединиха. Тогава Руският клуб наброяваше около 1000 човека. Става въпрос за рускоязични хора от бившия Съветски съюз, от Русия. Точно така, да. Да, тогава се учреди клуб Радуга. 90-та година, 92-та се раздели на червени и бели. И този червеният тогава вече стана не Радуга, а Руски клуб. Това не е названието на клуба. И от тогава ние Руски клуб, значи 28 години сме тук. Ние имаме певчески състав, който пее, основно пеем военни и народни патриотични песни. Патриотичните песни, руски, съветски основно. Да. Имаме ветерани в клуба до... Значи имахме 43 ветерани, сега са останали 12. Те намаляват. Имаме младежка организация и то много активна. Това тоест, исках да ви попитам. Тя един вид младежко звено, може би, или си отделна младежка организация. Модико се казва. Абсолютно, да, Модико. Тя как възникна? Вас ли ви потърсиха младите хора? Да. Вие ли ги агитирахте? Не, винаги сме имали, нали, така покрай ветераните, особено техните внуци, винаги са идвали за мероприятията, да, които провеждаме. Но след 25 годишнината, която отбелязах в Руския център, дойдоха българи. Три момчета, които казаха, че искат да бъдат с нас, с Руски клуб. Само това. Да. Определихме среща, събрахме се, дойдоха и моите, нали, внуци на ветераните и започнахме да действаме. Декември 15-та година. Значи сега те ще навършат 3 години. Да. Да, имат много хубава презентация, която са подготвили за него, техните мероприятия за 2 години.
Сега надявам се, че ще бъде много повече, защото те сега лятото са ходили до Москва, Ленинград и чак до Архангелск са стигнали. Ходили са в Молдова да общуват с те са рускоязични фактически българи, които живеят там. Тоест, те са много активни, да не казвам, че и провеждат много хубави мероприятия от типа на конференции по значими събития. Много съм доволна от тях, честно казвам. Аз съм ги виждала и всъщност те вече са доста повече хора, не са само трима. Не, гледам, че организацията се разраства. Много, да. Идват нови членове. Не са три. Дали тримата, които са дошли. От тримата е започна. Да, от тримата започна, но те са повече от 35 души. Съвсем скоро правиха пак нещо от типа на пререгистрацията. Някои се загубиха някакви анкетки, които запълваха. Те обединяват се, особено за мероприятия, събират много хора. Какви мероприятия организират и те, и вие? Каква дейност? Значи най-близкото, на което пак каня хората, ще бъде рождения ден на клуба, който винаги отбелязваме в Руския културно-информационен център. Сега ще бъде на 26-ти, 28 години ще отбележим. Това е петък от 5 часа, който може да заповяда. Ще има поздравление, ще има концертна програма и съответно приятно завършване. Ами аз предлагам още веднъж само да анонсираме вашата покана. Да, значи кратко. Ще на 6 и 7 събота неделя ще има проява, която се казва четвърти хоров фестивал на руска духовна музика. Тоест ще участват хорови състави, които изпълняват такива произведения. На 6 октомври ще има творческа среща с Анатолий Киселев от 11 часа в Руския център и от 12 часа презентация на книгата на Николина Кротева, която се казва «Хоровите послания на Николай Стойков». В неделя от 12 часа ще има непосредствено пеенето с участие на хоровите колективи от страната. Аз ви благодаря за тази покана и за този разговор. Аз ви благодаря за възможност да поканя хората така от телевизията. Благодаря ви много. Всичко хубаво. Драги зрители, това беше от сутрешния блок на телевизия Алфа. От мен и целият екип. Лек и успешен ден!